декан на факултета имам удоволствието да ви поздравя, че прекрачвате прага на факултета по журналистика и масова комуникация, който тази година чества своята 50 годишнина. 50 години от създаването ни като самостоятелен факултет на Софийския университет. Образованието, колеги, е най-сигурния, всъщност единствения и най-сигурния ключ към успеха в професионалния и в социалния живот. Продължава през целия живот. Дава ни толкова важните знания и умения, които са съществени за професионалната ни реализация. А университетът с главно У, защото вие днес прекрачвате не просто прага на кой да е университета, на Софийския университет, най-важната образователна, културна, научна институция в България. Университетът е мястото, средата, институцията, която съществено влияе върху мисленето, която съдейства за създаване на контакти, дава ни много важни знания и умения, дава ни рефлекс към живота, към случващото се около нас, съдейства за усвояване, учи ни всъщност да усвояваме големи обеми информация, много знания, да синтезираме, да анализираме, да интерпретираме, да работим в екип, да бъдем отговорни. Това е бавен, продължителен процес, изисква много важни качества или по-точно нагласа от ваша страна, внимание и търпение. Бъдете внимателни и търпеливи, за да се възползвате в най-голяма степен от тази среда, която ние ще ви предложим. Нашият факултет вече за 50-та година отваря врати за млади хора като вас, които са избрали, направили са този важен избор, за който аз ви поздравявам. Да се учат и да се реализират в полето на мас-медиите, на журналистиката. Журналистиката е сложна, отговорна професия, изискваща професия, морален избор. Но преди всичко да кажа, че вие се намирате под покрива на най-старата сграда на Софийския университет. 140 години е нашата сграда. Обичайте, пазете нашата сграда. Тя е паметник на културата от национално значение. От тук преди 136 години с висшия педагогически курс всъщност стартира Софийския университет. Започва университетското образование в България. Сградата е проектирана от архитект Константин Йованович, който е проектирал изградата на Народното събрание тук в близост до нас. Ние се намираме в идеалния център на София и в тази иконична сграда на българското образование, българската наука. Сградата наскоро излезе от основен ремонт на западното крило, в което се намираме, с тази аула, в която и вие ще учите, в която се провеждат едни от най-важните събития, научни, изследователски, културни и така нататък. Възползвайте се от тази среда, която нашата Алма Матер предлага, защото университетът не е само образование, той е културна и образователна и изследователска програма, събития, които ни свързват и ни правят общност. Освен на нашата собствена традиция, а тя, както вече казах, е 50 годишна, ние стъпваме на много солидната академична традиция на Софийския университет. 136 години от създаването на нашата Алма Матер. Обичайте нашата Алма Матер. Аз съм сигурна, че към нея ще ви свързват, ще ви връщат винаги трайните връзки на академична принадлежност и съпричастие. Ние ставаме общност и такава общност оставаме завинаги. Наскоро, тъй като факултетът, както вече казах, чества своята 50 годишнина, през май направихме среща на алумни клуба на факултета, тук в тази зала, която се оказа много тясна, да събере всички випускници на факултета, сред които най-знаковите имена на българската журналистика, най-силните гласове в българските медии. Вие днес сте част от тази общност. Надявам се да учите, да работите, да общувате с нас,
с това съзнание за принадлежност към тази академична общност. Иначе, вероятно знаете, нашата традиция на преподаване и на изследвания в областта на журналистиката е още по-стара, тъй като специалността журналистика, в която вие от днес така се числите, на практика тръгва през академичната 1952-53 година, тогава в рамките на филологическия факултет на Софийския университет. Тоест, това е едно вече 72 годишно преподаване, програми образователни, научни, изследователски, с което не може да се похвали никой друг университет в страната. И тъй като съм почнала да хваля институцията и средата, в която вие влизате, да кажа, че ние обучаваме в всички степени, образователни и научни степени, бакалавър, магистър и доктор. Знаете, че предлагаме 4 бакалавърски програми, в една от които вие сте класирани и сте приети, за което ви поздравявам. Повече от 20 магистърски програми и редица докторски програми в акредитираната докторска специалност медии и комуникации. Освен, че предлагаме едно пълно академически обучение, веднага искам да кажа, че всички наши специалности, всички наши програми са акредитирани от Националната агенция за оценяване и акредитация с максимална оценка и за срок от 6 години. Освен това, ние сме лидери в направлението обществени комуникации, информационни науки, така че избора, който сте направили, наистина е отличен. Няма друга институция в страната, която да предлага по-стабилно и по-оценено и признато обучение не само у нас, а и в световен план от Софийския университет и от факултета по журналистика и масова комуникация. Аз се надявам, че освен тези данни, тази информация, която ви давам и увереността, че вашите дипломи ще се признават навсякъде по света, вие ще излезете удовлетворени след 4 години от нашия факултет с знанията, уменията, които ще получите при нас. Защото ще ви е необходима наистина солидна подготовка и квалификация за много суровата и силно конкурентна професионална среда, в която ще живеете и ще работите. Ние от наша страна по всяко време сме на линия и нашата ръка е протегната. Ще се опитаме да ви даваме наистина най-актуалното знание в областта на обществените комуникации и информационни науки. Ние организираме непрекъснато различни научни, изследователски и професионални форуми, на които вие сте поканени. Особено тази година, която е юбилейна за нас, вие можете да проследите нашия академичен календар и да се включите във всички събития. Защото университетът е това, университетът е общност. Така че пожелавам ви едно много щастливо и успешно академично пътуване. Това е, вие сте вече в академична среда. Има една мисъл на Лао Цзъ и най-дългото пътуване започва с една малка крачка. Днес, скъпи колеги, вие правите тази крачка към академичното познание. Пътят е дълъг и изисква внимание и търпение, но резултатите ще последват. Това е един път, по който вие ще срещате нови хора, нови гледни точки, ще се разбиват предразсъдъци, и в крайна сметка вие ще търсите и ще намирате себе си. Така че пожелавам на всички успешен академичен път, много вдъхновение, търпение, преодолявайте когнитивното нетърпение, тази болест на нашето съвремие, за да успявате да учите и това ще бъде много важна част от вашата бъдеща реализация.
Добре дошли в факултета по журналистика и масова комуникация. Обявявам учебната година за открита и пожелавам успех на випуск 2028 година. Добре дошли!